страшен страх наистина. Само за половин ден бяха примъкнати на сила от цялата страна близо 8000 души полиция. Платихме ние от нашите джобове. Бензина, който ползвам, го платихме ние от нашите джобове. На всеки доматър допълнително ще получи възнаграждение от 5,60 лева на час. Лъжат ги. Почакайте малко, после ще видим. После още да почакам. Така ги лъжат от първия ден. Ако трябва да го платят, трябва да извадят още 3 бюджета на Министерството. На най-скъпо платеното от нашите чубава Министерство. Срам за вас! Срам за мутрите! Срам за каскета и за тиквата, които предизвикаха това напрежение и нашия протест. Случва 55 последователни дни. Наистина такова нещо България не е виждал. Не помни. Никога не се е случвало. Скъпи приятели, моля ви, бъдете утре силни. Вземете със себе си хора. Помолете ги да дойдат. Вашите близки, вашите приятели, дори вашите внуци, вашите майки, трябва утре всички сме да сме тук, защото целта е една. Премахваме ги и се запътваме към честни и свободни избори. Нищо повече от това. Ако съберат малко повече кураж и продължат да се дърпат от очакваната съдба, ние пак ще сме тук и двойно и тройно пъти повече, до денят, в който ги премахнем, сега или никога. Ще говоря от името на германските, на българските студенти в Германия, които се включиха в, така да се каже, нашата кауза да променим България и изпратиха едно писмо до госпожа Меркел. Тук съм, за да ви го прочета. Уважаема госпожо бундесканцлер, уважаема партия ЦДУ, с
настоящето писмо ние, българските студенти в Германия, бихме искали да се обърнем към вас с молба да насочите вниманието си към продължаващите вече седмици и месеци протести в България. От 8 юли хиляди български граждани са на площадите в много градове в страната и чужбина и заедно протестират срещу корупцията и олигархичния модел на управление. Олицетворяван и ръководен пряко от министър-председателя Бойко Борисов и главния прокурор Иван Гешев. Последните години липсата на разделение на властите и цензурата